И какво става, хора, аз съм Даунби и днес ще играем Happy Wheels. И да, ако мога да хвана една топка от този... Добре. Добре. Опа. Добре, просто правим така и замахаме тук. 90% е impossible. Добре, как определят тези проценти? Ако някой може, нека да ме напише в коментар. Нека да ме напише в коментарите. Добре. Уау. Добре. Не пречите. И сега накъде? Вау. Добре, това е яко ниво. Някакви стенки. Добре. Не е impossible. Вената. Нали? Естествено, трябва да има. Ма ни пречи за вената. Вена, забавляй се. Се забавлявам, Вена. Няма се притесняваш. Ще се забавляваш. Какво? Вената, като го види, спри и прочети. Вена, това е демо левел. Очаквай фул левел скоро. Да, не се притеснявай. Имам цял ден да чакам. Няма се притесняваш. Gravity Car. Добре. Сигурно трябва да сме с кар. Ама, вау. Вуй. Котува. Добре. Кара. Вуй. Гати, яката количка. Добре. Вау. Не. Прекалено много се засили моят човек. Добре. Не пречи. Малко са... Вау. Добре, това ще го приемем за минато ниво. Само да ви покажа нещо. Сърчвам. Down. B. Сърч. Няма левели за мен. Просто са засрамете. Трябва да направите някакъв левел, то няма как. Добре, няма да го таковаме. Няма да ги караме поред. Просто ще играем някакви си нива. Уау. Добре, защо трябваше да ми се забива в дупето. Не пречи. Кой не може да играе Happy Wheels с брадва в дупето. Не пречи въобще. В смисъл да не се притеснявате, че пречи. Само че вече ми влезе и в трахеята. Не. Опа. Добре. И това въобще не ми пречи. Ако питате, въобще... Не, сега може и в гръбнака, но пак ни пречи. Ние сме силни, може да скачаме. Така че, добре. Нищо. Продължаваме напред. Както е казал един мъдър българин. Продължаваме напред и не се предаваме. Добре, това беше просто за това ниво. Минахме го успешно. Ето. Добре. Много пакт. Много. Все едно играя Happy Wheels пакта. Добре. Вау. Косия дъртаци. 7 фокуса. Добре. Той беше от този левел. Don't Pogo Fight. Добре. Какво става тук? Добре. Какво става въобще? Вау. Само как ме лагна. Направи са, Добре. Ще видим сега след малко, че нещо лагна. И така продължаваме с следващото ниво, което е Free Fall. Просто са сложили всичко възможно, нали? Да, и сега няма го мина естествено. Ма не пречи. Просто не пречи, не искам да се притеснявате въобще. Pogo 3D. Добре. Окей. Не! Уау! Те с какво правят? Каква поза! Каква поза, дами и господа! Сега ако се измъкна от тук жив. Не, в главата ми не пречи въобще. И да, умрях. Няма да се притеснявате, сега ще го минем. Сега ще го минем. Добре.
Явно това просто е направено така. Добре. На малкия глата му ни пречи. И краката му да чу... Не, добре. Добре. О, не, великана, ще ма смачка. Да, аз знам, че го искаш, но аз не. Мах се от тука. Мах се от тука. Дебилак. Мах се от тука, бе, гюле, такова. Виж го, какво гюле? И ми се заклеш цяй дупто. Добре. Ох, добре, не пречи. Добре. Уау! Добре. Просто не знам това как са го правили. Той е сигурно за гасеницата от Animal Planet, но не е за мен. Не е за мен. Pogo Fight. Още послед. Така. Добре, абе хора, замислете се, бе. Как бебе ще носи меч, като на мене не ми дават нож да пипам. Било опасно. Да. Не, шугам се. Дават ми нож, само с затъпено връхче, защото да не си го набия ето така в дупката. В дупенцето. Да. Да, в главата ни пречи. Просто ни пречи да се такова. Pogo Fight Ninja. Това ще е последното ниво за днеска, защото да. И то решава естествено пак да бъгне. Ма нищо ни пречи. Ние сме добре, продължаваме напред и до скоро.